Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа как приготвям тостер в Нинджа Грила. За целта ще използвам хляб, масло, яйца, бекон и кашкавал. Първо ще загрея нинджата. На програма Roast. Ми е готов. Без мазнина добавям бекона. На половината от времето ще обърна. Сега ще си подготвя филийките хляб. По този начин. Така изглежда готовия бекон. Ако на вас ви е твърде препечен, може просто да намалите времето за печене. Пускам нинджата да загрее. Половината от времето изтече, обръщаме и добавям много малко масло, затваряме и печем още 2 минути. Времето изтече. Ето как изглеждат филийките. Надявам се днешната рецепта да ви е харесала. Бон апетит!